Господи, благодарим Ти, че ни опази живи и здрави и през днешния ден. Благодарим Ти, че ни събра на молитвено събрание. Молим Те да ни прости всичко, каквото съгрешихме с думи, мисли и дела и през днешния ден и Те оскърбихме, Душе Святи. Молим Те да ръководиш това събрание, макар и малко стадо. Господи, Ти си навсякъде, където двама и трима са събрани Твоето име и вярваме, че Ти си дошъл преди ние да се събереме. Благодарим Ти, Господи, че ни помагаш, че ни изобличаваш, че ни утешаваш, че ни изцеряваш. Благодаря Ти за уния, които имат подобрение, които са изцерени. Молим Ти за съвършено изцерение, дай на тия хора, на тая Василка от Бургас, на Мартин, на Мариано от Ахелой. Благодарим Ти за тая милост към тях, молим Ти за всички други останали наши брати и сестри. Благодаря Ти, Господи, че ме опази преди малко. Благодаря Ти, слава да бъде на името Ти. Господи, бъди с нас, ръководи ни и пази ни. Молим Те, благослови това наше събиране, това, което разсъждаваме, да ни бъде от полза, да го запаметяваме и това Слово да действа в живота ни. Молим Те за нашите поплът роднини, привличай ги всички към себе си, прибавяй ги, благославяй ги, благослови страната ни, народа ни. Стават промени в България, ние знаем, че е писано в Твоето Слово, Господ славя царе, Господ поставя царе и всичко е в Твоята власт и вижда всичко, но Те молим всичко да бъде за добро на Твоя народ. Не допускай отново грабители, престъпници, изобличавай ги, особено тия мученици, които лъжат хората и му грабват парите, както на брат Петър, майка му и на други, днеска на сестра ми са се обаждали такива хитрици. Разкривай ги, дай мъдрост на полицайите, ако има полицай, са участници, разкрий ги, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, благослови страната ни, народа ни, благослови подобно събрание тази вечер, където има по домовете, по църкви, молитвени събрания, Господи, и давай ни благодат и сила. Сине, да ви усмили се и за тия наши брата и сестри, които искаха да дойдат, но в събота така. И предупредихме, че заради изборите няма да имаме събрания. Моля Те, Боже, там където са, посети ги, докосни ги, благослови ги, цери ги, слава Тебе. Молиме Те, благослови ни, помилвай ни, с нас и в нас остани души святи. Поклон на святото Ти име. Амин. Така, може да седете. Евреите, трета глава. Трета, да. Затова, свети братя, участници на небесното звание, размислете за апостола и първосвещеника, когато ние изповядваме Исуса, който бе верен на този, който го постави, както беше и Моисей в целия негов дом, понеже той се удостои със слава толкова по-голяма от Моисеевата, колкото е по-голяма почита към що има оная, оня, който е стоял къщата, от почита, що има къщата. Защото всяка къща се строи от някого и той, който е устроил, всичко е Бог. И Моисей беше верен в целия Божий дом, като слуга, за да засвидетелствува за онова, което щеше да се говори по-после. А Христос като син беше верен над неговия дом. Неговия дом сме ние. Ако държим твърдо до край,
дразновението и похвалата на надеждата си. Затова, както казва Святия Дух, днес, ако чуете гласа му, не закоравявайте сърцата си, както преогорчението, както в деня на изкушението в пустината, дето бащите ви ме изкусиха, изпитаха ми и видяха делата ми 40 години. Затова възнегодувах против това поколение. И рекох, всякога се заблуждават в сърцата си, те не са познали моите пътища. Така се заклех в гнева си. Те няма да влязат в моята почивка. Внимавайте, братя, да не ви да има в някого от вас нечестиво, невярващо сърце, което да отстъпи от живия Бог. Но увещавайте се един друг всеки ден, докато още е днес, да не ви някой от вас да се закорави чрез измамата на греха. Защото ние участваме в Христа, ако държим твърдо до край първоначалната увереност. Докато се казва днес, ако чуете гласа му, не закоравявайте сърцата си, както преогорчението, защото кои като чуха го преогорчиха, не всички ли уния, които излязоха от Египет чрез Моисея, а против кои негодова 40 години, не против уния ли, които се грешиха и чието трупове паднаха в пустината. На кои още се закле, че няма да влезат в неговата почивка? Не неолиени, които не бяха покорни и тъй. Виждаме, че поради неверието си те не можаха да влязат. Амин. Така, може да седнете. Апостол Павел продължава, както и във втората, така и в третата глава, предупреждавани за голямата опасност, че много християни може да отпаднат от благодата от вярата и както евреите в пустинята. Благодаря ти да седнеш. А, добре. Е, така ще го дръпнем. И пред цялото това послание към евреите, виждате, че на всяка глава, миналия път говорихме, във втора, във шеста, в десета, само разгледахме на колко места предупреждава апостола. И той е виждал, нали, какво става с християните, както и ние сега виждаме, че има голяма опасност да последваме примерно на евреите в пустинята и накрая на кращата да отпаднем поради неверие. Поради неверие. Разбирате, ние се спасяваме по милост. И това трябва да го повтаряме винаги. Невинният умря на кръста, виновният е освободен от наказанието. Невинният дойде, аз съм осъден на смърт, идва в затвора и казва, искаш ли да бъдеш освободен и помилован? Искам. Обаче, за да бъда помилован, той трябва да умре. Един трябва да умре. И той един беше Исус. Това трябва винаги да го помним, че толкова голямо велико спасение, ако го пренебрегнем, има опасност след това да стане с нас като евреите в пустината. При преогорчението, когато ги поваляше из пустината, когато роптаеха, че това е Моисей ни дойде тук да ни измори от дъб, после Моисей ги доволи да ги карали тук да ни умори от жажда, та и Моисей съгреши там, като удари канарата. И ние ме представя за Бога само от това, което чем в Новия Завет за Господ Исус Христос. И то е така. Той е много милостив, много жалостив към всички нас.
но и предупреждава, че играта с огъня или с греха не може да има добър край. Знаете за това, когато дойдоха от Галилея и му казаха: Господи, Пилат смели смеси кръвта на Галилея, ни заедно с кръвта на жертвите им. И той им отговори: мислите ли, че тия галилеяни бяха най-грешните? Не, казвам ви, но ако не се покаяте, като тя ще загинете. Просто и ясно говори, макар че е милостив, макар че и трябва болни, макар че е развърна свобода и възкресява мъртви, но това е истина. И мислите ли, че ония жители на Йерусалим, върху които падна Силоамската кула и ги изби, бяха най-грешни? Не. Но ви казвам, че ако не се покаяте всички, като тя ще загине. И те не се покаят. Не се покаят само след 37 години дойдоха римляните и загинаха 1 милион и 100 хиляди евреи в Йерусалим. 1 милион. По това време 1 милион е много нещо. Защото бяха се събрали от целия свят там, нали, на Пасхата, и точно тогава. И те не се покаяха. И днес Господ говори по същия начин, чрез Словото си, чрез свещеници, чрез пастири, чрез учители. Покайте се! Покайте се! Какво значи покайте се? Признайте грехи си и го оставете. Това е. Но за съжаление, слушайте медиите, слушайте по интернет проповедниците, те не говорят за грях, не говорят за покаяние. Те вече говорят за нещо, което е приятно, което е удоволствие, което е за развлечение, за да може хората да пълнат църквите и естествено да пълнат и касата. Греха не се споменава грях. Големи, велики евангелизатори не споменават думата грях. Не споменават думата покайте се. Тя ние грешиме като на някои невярващи хора казват покайте се. Те не знаят какво значи думата покаяне. А ние ги срещаме покайте се. Покайте се. Какво да се покайте? Той не знае. Даже се плаши. Да. Плаши се, защото мисли някакво... Промяна, промени се, промени се. От тая промяна сами човек не може да я направи, някакво топит виждане. Не може на наркомана да се промени. Ушача не може да се промени. А алкохолика също. Некои с много силна воля може да захвърли цигарите, но съдърваме пак. Пак и проба. Докато он е, който Господ го освободил, той вече е свободен. Не го интересува ни цигари, ни алкохол, ни нищо. Но в това отношение има много неща, които хората биват пленявани. Аз ви казвам за децата. Маса деца са пленени от тия таблети. Денонощно са на таблета. Гледам го събота, той е на сина му на Панчо, пред цялото време той си траха на таблета. Където и да отиде, и два, там от сестра ми ходихме на рожден ден, беше имен ден, и той е пред цялото време. Викаме: Панчо, спрени това дете, то таблет, а нека се играе. Защо? Защото на родителите им е много удобно така. Вместо да се разправят, вместо да ги съветват, вместо да им говорят, купи им един таблет и той по цял ден и трука там и те си живеят живота, хора. И после това дете вече е зависимо. И това е масово явление. Сядам в метрото, всичко живо вади таблет и по така, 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 играят си играят. Закачваш ли живота, проблема или рейс, всичките... Още страх. Това е лъжа, че ето от миналия път ви казах, чух по телевизията, имаше едно предаване за тия таблети. Японците се изследвали и казват, това е лъжа, много родители мислят, че по този начин децата ще се развият умствено. 0% от ума работи по време. Това е направо казах.
Дали? Сега ето, сега ще направя повече, после ще направя един пост, сега ще го бия, сега да и просто нищо не свърши. Вместо да седне, да чете, да разсъждава това, което го чете, да запомни нещо, той се играе на игрички. А вчера говореше Лечко за децата нещо, а ви викате, почти в часа по физкултура няма никой. Бягат, те бягат от училище, един от училище, гално по, дори по час по физкултура. То си има значение физкултура. Те трябва да се развиват правилно, да играят, да и там да тичат. Всеко нещо си има значение. И целият свят върви на там и се изразва и Бог предупреждава, и ето сега днес къс се страви и се обажда, обавил ли се некои, толкова пари да ни зададе се, или къде си. Как е за вас, ти знам, толкова пари да се гориш, като пак е лафала. Долами, като почнал да гърми, сега ще видиш, сега ще дойдат, ще ти измъкна от апартамента ти. И тя се обадила, те и преди известно време се обадила. Обадила се там на полицайчетата, тя е до четвърто район, дойдоха, вика, веднага се маха там. Вика, питам ги, защо, каква е тази държава, защо тия хора лъжат хората, ето на Пепи, майка му, не знам колко хиляди е дал. И те са се представили за лекари, са казали, се лекуват, еми защо им ги е дал, да не им ги дава, да не имат, те ще убият. Каква е тази власт, какво е това чудо? Защо е така? Защото не имат страх от Бога. Защото си мислят, е, и за сега ще живееме. Ще живееме и каквото живеете и да... И двете къде се насочват? Да ограбят една вдовица, нали, сестра ми на 87 години, вдовица да я ограбят нея. Кво ще я ограбят? Една пенсия, имат 200 лева. Кво ще ограбят? Петък са признани при тая дълбина, през нощта, тая къде лежи на кой? Дълбина, болна. Да, болна. Така, значи тя ми каза днес, че викам как са те ограбили. Ами тя вика в петък, вика както съм си спала през нощта и в 5 часа се събуждам и като се събуждам и виждам как излизат и викам ти запомни ли горе-долу физиономия. Тя вика, ма как ще ги запомня, млади момчета? Да. Ама вика, те са с шапки, с очила и пика преди да излезат от апартамента и се обърнаха и ме погледнаха така сериозно и полицията като е дошла и казала, и аз си казвам, виж какво в нашия дом са влизали също, мъжа ми не вярваше, че са влизали, вика, как не съм ги видяла мъжа ми, вика, как поведнъж не можах да ги, ама те имаха с друга цел, с магиозни чества. Обаче, тя вика, точно това ми казаха в полицията, вика. Добре, че си заспала и добре, че не си се развикала, полицията знае какво правят след това. Може да и ви ги убивате, трескате и това е положението. И вика, какво ми са вземали парите, ми са вземали, ама викам как са ги намерили парите. Ами вика, не знам как са ги намерили, те провериха полицията, аз им казах къде са парите и те провериха и ги няма ли. Влизат, влизат през нощта при нея. Влизат нашия вход на четвъртия етаж през нощта, той се отваря през лето прозореца и става да отида до той и ги гледа двама души да рашуват. Какво правите вие тук, бе? Върти там в полицията, полицията идва и нема ги, изчезват, изпарява. Това е четвъртия етаж. И след време ги хващат и ги водят. Тия ли бяха? Да, тия са. Един е европейски шампион по акробатика, а другият също е такъв по акробатика, нека състезател. Скача от четвъртия етаж и ми обяснил как се избегнат. Скача от четвъртия етаж, пада надолу и като стига на първия етаж, ще си избрали подходящо място. Рита се в стената и се търкаля в тървата и да ги нема. И полицията и да ги нема. Изпариха се, викаме къде отидох пред нас. Майстор, е това моралният.
европейски шампион по гимнастика. Това морално от Пловдив са били дома. Защо е? Ама защото няма вероучение да го чуе новия президент, да го чуе, нали, Бойко, да го чуе всички. Нема възпитание, нема вероучение. Като нема Бог, каква такова? Яш пи и весели се и това е. Убих един старец за 5 лева. Има само 5 лева, да ви помните, сигурно. И това е, и затова той народ. И сега един свещеник в интернет имано в Италия, италянец казва, Италия беше наказана заради закона, който гласуваха в парламента за еднополовите бракове. Италия за това, Господ ми открива, че това е наказана Италия, ще бъде и за напред, ще бъде наказана. И обаче негово святейшето папата каза, ами ние не трябва да обиждаме неверощите, те не разбират, те не знаят, не знаят ли, дали не знаят. Месец януари, 92 годишни има, че един отец да гледа мор, той почина лято. Месец януари той говори, Бог скоро ще напомни за себе си. Я се чудя за какво. Как ще запомни? Напомни, ето, в пустината напомни за евреите. Те си казва, Бог милостив, той ни изведе из това, на изведени обаче почват да роптаят, почват да вършат безобразие. И ето резултата. Напомни на себе си, като не може. И тук сравнява апостол Павел, Господ Исус Христос, верният първосвещеник, благодарение на който ние имаме достъп до Бог Отец, имаме достъп до Бога да може да се молиме, да ни чува Той, защото без Него знаем, че в Стария Завет един първосвещеник трябваше първо да очисти себе си с кръвта на жертвата, после да очисти народа и тогава има право първо свещеник, един път в годината да влиза Света Стих да се застъпа за народа. А сега нашия първосвещеник Господ Исус денонощно е пред престола на Бога и ходатайства за нас, за нас грешници. Иначе греха да ни е помел. И той защо има тая власт? Защото беше верен до смърт. Беше верен до смърт. И Моисей беше верен целия си дом. Обаче Исус се удостои със слава много по-голяма от Моисеевата, колкото е по-голяма почита на оня, който е построил къщата, от почита към самата къща. Тогава го говори, нали, за евреите, защото евреите считат, че Моисей е най-велики и почитат Моисей най-много от всички. Но тук той им говори, че Исус заслужава по-голяма почет от Моисей. За нас това е ясно, за християните. Но за евреите е трудно да приемат, че никой ще може да има по-голяма почет от Моисей пред Бога. А ето тук той му обяснява, че Исус има по-голяма почет от Моисей. Защото всяка къща се строи от някого и това, който е устроил, всичко е Бог. И Моисей беше верен в целия си дом и в целия Божи дом, като слуга, за да засвидетелство за онова, което щеше да се говори по-нататък. И какво беше казал Моисей? Бог ще издигне и сред вас един пророк като мене. И онзи човек, който не слуша този пророк, от него Бог ще търси сметка. Е, това е Исус. И всеки човек, българин, християнин, православен, католик, протестант, който не слуша Исус, от него се търси сметка. Той ни говори, то минава неговото Евангелие по край ушите ни, ние си вършим какво си искаме и после какво става.
Ами търси ли си сметка? И така този дом, който Исус е построил, това е Неговата църква и това сме ние отделните камъни, които се вграждаме в тая църква. И затова Святия Дух казва, днес, ако чуеш гласа му, не да поравнявай сърцето си, както в преоблачението. Ако чуеш гласа му, ако чуеш призива, ако по някакъв начин Господ ти говори на сън, в нощно видение или чрез обстоятелството, или чрез някакво превеждие, не закоравявай сърцето си. Разбери защо всичко става така, защо нещо те гони. Ето сега ние се молим, тя Мариоли си се молим за сина, нали, Димитър. Него го съдиха заради някакви далавери на граница, той е митничар. И тя каза, той е невинен. Тя, аз не знам дали е невинен, но ние се молим, Господи, покажи милост към сина и Димитър. И те го оправдаха. Обаче, преди няколко дена направил катастрофа и ударил някаква жена. И с нощи тя пак и това да се молиме, това не видят. Ами ако не видят, нема да се молиме така. Господи, моля ти се, тази жена, ако е пострадала, да нема поражение нещо, да оздравее тази жена. Нали? А към него покажи милост. Защото ако се молиме, Господи, той е невинен, а е виновен, какво става? Ами Господ ще го шамероса още един път. Обаче, нали е майчица, той е невинен. Аз не знам, може и невинен. И може тази жена да се е пралила пред него, да се е спалала или нещо. Възможно е, но нещо го гони. И защо е така? Ами защото Господ предупреждава, упомнете се, свестете се. Събудете се! И некои дом сме, ако, ето, ако, има условие. И сега некои пастири, нали Димчо ми собаш, той много гледа такива. Танка, много вечер, вечерно е. Само с това се има. На таблета вади и гледа пасти. И вика, такива проповедници и казват, проповедниците проповедват Бог ни спасява безусловно. Божията милост е безусловно. Безусловно ли? Вижте какво пише тук. Негов дом сме ние, ако... Ето го условие. Винаги където има, ако има условие. Ако удържим твърдо до край дръзновението си и похвалата на надеждата си, ако до край устоим, ако не устоим до край, имаме предупреждение. Днес, ако чуете гласа му, не докоравяйте сърцата си. Защо? Защото ще ви се случи като на тия пустиня. Те закоравиха сърцата си и знаете какво им се случи. И един и втория път. И дава пример, където бащите ви, той говори за евреите, бащите ви ме изкусиха и ме изпитаха и видяха при изкушение. И видяха делата ми 40 години. И затова рекох, всякога се заблуждават сърцата си, те не са познали моите пътища, и така се заклеват гнева си, те няма да влязат моята почивка и не признаха. Върна и назад. Тук, като минаха Йордан съгледвателите и целият народ, не можем да минем Йордан, не можем да превземем Ерихон, а беха минали през Червеното море. Не можем, само двама казаха можем, Исус на Вин и Халев, и Господ каза на Моисей, върни ги обратно, тия двамата ще доживеят до дълбока старост, когато Исус издавал за възрастите, сития на дни,
А всичко останало да бъде изтръгнено в пустината, само и които ще се родат от тях, те ще бъдат. И така стана. И сега аз като съм чул тия думи, ще очистя земята от това извратено и нечестиво поколение, ето виждаме какво става. Италия, на друго место, Япония, Китай. Господ напомня наистина за себе си. Господ напомня. Какво трябва да правим? Да се каеме, да внимаваме. Какво да правим? Внимавайте, ето, внимавайте, братя, да не би да има в някого от вас нечестиво, невярващо сърце, което да отстъпи от живия Бог. Да отстъпи от живия Бог, а то става между нас, ето ние виждаме синове на пастири, на дякони, дъщери, отстъпват от вярата. Едни стават будисти, други се женят за мюсюлмани, други не знам какво правят. Какво е това? Отстъпление. Отстъпление от вярата. Ако четеме, а това е защото в евангелските църкви не се четат житията на светии. Да видите там, в тия житя на светии, как хората се устояват. Как се устояват? Аз не си спомням кой беше това светия, но те са го приспали и са го обрязали. И само за това, че са го обрязали, апостол Павел е обрязан, нищо и не обрязан, нито нищо. Но поне са го обрязали да го направят, да го помакаметачат. Аз не знам, по-натам е минал през страхотни изпитания. И е устоял така. А ние, без да ни тормозат, без да ни мъртвят, ще ставаме будисти, мюсюлмани, даже не знам, брат, Патрико, дали помни, когато имаше някаква конференция на Витушка и стана там един. Аз съм бивш християнин и сега ставам мюсюлманин. Говореше той... Тя беше за вероучението. Конференция... За вероучението, да, конференция за вероучението. А и една мадама стана там. Мен са ме венчали, трима владици. Аз не искам моите деца да учат вероучение. Кой това? Отстъпление. Вероотстъпници. Ние трябва да кажем истината. Тия хора са вероотстъпници. За да не отстъпи някой от живия Бог. И защо са отстъпили? Поради неверие. Поради неверие и нечестие. Те върват ръка за ви. Молиме се за Йолка, всеки ден, всеко събрание. Бог я предупреждава, не отивай на морето, тя отива. Това не прави, тя го прави. Не се събира с този човек, тя се събира. И накрая вика на Бог, вика на не му пука за мен. До там стигна. И кой е това? Отстъпление. И сега майка и просто, ама какво да правим? Ама Йолка, ами никого да правим. Отстъпление. Отстъпление. Но увещавайте се един, други, всеки ден, докле още е днес, да не би някой от вас да се закорави чрез измамата на греха. Чрез измамата на греха. Греха е той, който мами хора. Ще спечелим от лотарията. Играт на лотария. Един брат ми каза, че познавал някой си, който работи там в тая лотария. И казва, пускаме да речеме, те знаят кои билети печелят. И пускаме един кашус, нито един билет няма там да печели. И го пускаме, вика там някой район, някаква поща. И народът граби, граби, граби и накрая те, понеже не печелят, не печелят и те отиват пак да накарат някакви кашони. Там служителите казва, а ето ги, но нека да ги купуваха и спреха. И
Те се обаждат на шефовете, а бе, тук хората не искат такова. Пуснете 5-6 печалби там. Да и по-древни, ама пуснете от печалбите 5-6. Пускат 5-6 и те, айде народа, Юруш пак търчи там да... За въдица. Да го зарибат там. Зарибяват го и народа, айде да спечелим. И всичко това е една огромна лъжа. И всеки ден по телевизията, държавна лотария, ето милионери ще станете, еди какво ще станете и народа лети. Лети и си дава парите, ето такива като на Кирчо Синаво, като кои беха там. Господ ги освободил с хазарта, некои има, некои още не го освободил. Ето този ме брат, на брат Иван Синаво, Георги, и той, всеки ден е там. Така и с бингото, така и с пуснат некоя печалба там, нещо направят, да може народа да се лъжи и да се мами. Днес, ако не би, някой от вас да се закорови чрез и мамата на греха, грехе, който мами. Греха е, ще имаш удоволствие, ще имаш пари, ще имаш сигурност, ще имаш всичко. И дай да направим една далавера или нещо друго да направим. Или пак младите момичета, ами чичко-паричко, да си намерим някакви чичко-паричко, да не работиме, да не правиме нищо. И после, оле, какво стана с мен. Защото ние участваме в Христа, ако ето още едно. И вика ние, Бог ни обича безусловно, не се притеснявайте, Той ни обича всички, Той спаси всички. Ако удържим твърдо до край първоначалната си увереност. Първоначалната увереност, че сме повярвали, че си платил цената за нас, ако я опазим. Защото кои като чуха, го преоблачиха в пустината. Не всички люди, които излязоха от Египет чрез Моисей. И те видяха всички тия чудеса. И ето чудесата, затова Господ Исус Христос казва на юдеите. Ако не бях дошъл и не бях им говорил, и ако не бяха видели всичките тия чудеса и дела, които извърших пред очите им, грях не биха имали. Но сега и видяха, и чуха, и намразиха. И вместо да се смират, като виждат, като чуват това Слово Божие, като виждат чудесата, да се смират, те обратно намразиха. И затова може и нас да ни намразят, когато ние говорим истината. Ако говорим да им гадаричкаме слуха, да ги лъжеме, не се притеснявай, Господ много те обича. Ао, колко те обича Господ! Един ден бех в зъбчето, му беше пастир Тодор Енчев. На време, преди много години. И сънувах сън тогава, да отида и да кажа съня на църквата. И сънувам, че отида на църквата и идват два манастири. И казват, сочат ми там един човек и ми казват, съблечи му горната дреха. И казвам, не е удобно, как ще му съблечам на човека, аз не го познавам. Ангела извади една. Едно дърво, некото такова като жезъл, закача му тук дрехата и извади го отдолу, той целия в кал. Той беше дякон там от църквата, един брат, друг. И след това започва да ги съблича. Тие, които беха от дясната страна, които те си вярваха, че тия деца от дясна, нали, трябва да си мислят, че ще влезат тебе. Като почна да извадят дрехите отдолу кал и тиня. Кал и тиня. Тиня кал, мърсотия. И
След това другият ангел почна да съблича другите. Свален, те не облечени на обикновени дрехи, а тия некои тия беха облечени в бели дрехи. Като дигна белите дрехи, отвърт такава. А другите обикновени, едни са зелени, други с капени дрехи, такива нали, различни. Другия вади тия дреха, тая, която е горната. Като я махне, той от тук ги паща и им изважда дрехите. Отдолу хората с бели дрехи. Отвънка обикновени, а отново с бели дрехи. Они отвънка бели дрехи, отвътре, разбирате ли какво означава? Тия дето се правят на големи светци и практически нищо и повече. И пита брат Тодорецев, има ли някои някои видения, откровения, нали, когава се разрешаваха тази сънища и видения. И аз го разказвам. Обаче, става след мен една сестра и казва, брата и сестри, аз вика, видях видение по време на молитвата. Виждам, вика, нашия брат пастир, изкачваме вика една такава равнина, вървиме, като цялата църква, и то облечен в снежно бели дрехи, и всички, цялата църква сме с бели дрехи, той върви нагоре, ние по него и всички сме с бели дрехи. И там имаше един брат от Кузманов, от Перник. И той каза, абе брат и сестри, ето виждате ли бе, това е истинско видение бе. Кво това брат Петър Кви ги приказва? Е, това е истинското видение. Да. Това им харесва. Ама верно ли е това видение на тази сестра? Ама не е верно. И така да видим какви сме ние вътре. Вътре какво е вътре? Отвънка може и много смирени, много кратички, нали, ама отвътре. А отвътре какво сме? Против кои негодуваеми? Против тия негодува, които се правят на големи. Исус на кои не... Срещу кои негодуваш там фарисеите? Книжници, варосани гробници, отвънка се правите на праведни. А отвътре сте мъртвешки кости. Срещу кого възнегодува Йоан Кръстител? Книжници, фарисеи, лицемери, варосани гробници, идете, сторете дела достойни за покаяние. И делате да ви кръстите. Достойни. Какво значи достойни за покаяние? Изповядайте греховете си, молете се да ви се простат грехове. Спрете! Спрете с греховете и заповядайте да ви кръстите. И защо така стана, че голяма част от евреите не можаха да влезат в обетованата земя? И тук Святия Дух отговаря. Поради неверието си. Поради неверието си. И хората, когато живеем в грях, вярата оскудява. Но също така, когато бягаме от църквата, когато ни общуваме, когато престанем да четем Библията, затова казваме, представайте да се събирате, както някои имат обещани, обичай да представят. Не представайте да четете Словото, не представайте да се молите. Идва обаче момент, когато не само будните, но и т.е. не само заспалите, но и будните ще им се приспи. Идва такъв момент, Господ му казва за десетте девици, на всички им се доспа. Петте имаха светилници, имаха и масло, всички имаха всичко. Защото някой казва 50-ти дни. А, тези петте девици не са приели кръщение Святия Дух. Ама не е верно, всичко имаха. Светилниците им светеха, на всичките. Обаче в момента, когато малко преди да дойде, младоженец се заспаха. Обаче се приспа и на другите. И на другите се приспа, но
тия, които бяха вземали масла светилниците си, запалиха светилниците, т.е. знака, а они отидаха да си търсят масло. Отидаха да си търсят масло. Знаете ли къде си търсят масло тия, които се заспали? От църква на църква, от евангелизация на евангелизация. Там при евангелизация ще, нали, ще се запалят. Нищо не става. Няма да става. Маслото трябва да бъде в тебе, в джоба ти, в тука, в сърцето ти маслото. Дома, като четеш Евангелие, на 2, 3, 5 глави, да се заредиш, на молитва, да се заредиш и като ви идва, Господи ето! Защо там отиваш, гледаш, като на театър, виждаш някакви неща и край на край става нищо. Защо? Защото като видиш тия чудеса, те някои хора се насърчават, може да стават чудеса по евангелизация. Обаче малцина са тия, които пропадат от тия евангелизации, това, което аз съм слушал от тия евангелизатори, Осборн, Шампак, Дейвид Улкерсън. Само Дейвид Улкерсън говореше както трябва да се говори. Първо да говори за пастир. Погледнете семействата на пастир. Погледнете ги как се са накотили жените им и дъщерите им. Какво правят синовете? И като аз го си направи сметка за на Русинов сина му, нямам никакъв църквата, занимава се с ченс, нещо друго, на Зарев дъщеря му на Команка, дойде един ден при мене баща и виж, ето тук беше го водрала, с ногтите, давай пари за наркотици. На Тодор Енчев сина му на спирката, голема запал цигарата и като ме виде, му щат цигарата в джоба, аз отидох при него и... Ще се изгори? Емо, ще се изгори, изгори с джоба. Не се предистане, видяхте, но няма да кажа на бащата, какво става? Какво става с тия хора? И Дейвид Улкерсън казва, огледайте се, пастири, огледайте се. Огледайте се вие какво става с домовете. Огледайте се свещеници. А другите, не се притеснявайте, не бойте се, Господ е милостив, всички го ритвайте, скачайте тук. Само отбор по едно време си спомням, че те тупаха там към зала едно. Скачаха, рипаха. Особено тия брат, тия ромите. И по едно време той дигна ръката, вика ръката, те продължават, той вика. Млъквайте! Те замълчат. А те си мислят, че това викане и крака не е нещо. Бехме на една евангелизация в Бърно, Моравия. Тя е към Чеха, ама в Моравия е била едно време. Да и знаете там моравските брати. Да, Свети Методи. И нашите просвещенци са дошли от там, братата на тите брати Кирил и Методи, техните учители, нали, са дошли от там. Ростислав ги е изгонил и всеко зло за добро да изгонил и съдо от България, да просветат България. Проповядваха, гърмеха, не знам какво. 7000 души имаше на конференция. Накрая излезна един. Рипаха, скачаха, падаха, не знам какво правиха. И излезна един много възрастен брат и каза, сега може ли цялата зала да млъкне? Искам мълчание. Из цялата зала тя си шуми, но той продължава. Млъкнете, замълчаха. Казва, айде сега, ма много тихичко, да почнем. Алилуя. Алилуя. Всеки да казва алилуя, но тихичко. Алилуя. Алилуя. И като се понесе някаква сила на цялата зала, пред мен имаше един пускачка там. Айде уния назад, на гръб, почнаха да падат. И се усети помазането и силата. Защо? Защо е писано? Това е писано, нали?
когато се молеше този пророк Илия, мина буря. И какво стана? Там ли беше в него? И помни, силен вятър, там ли няма? Тихия пол, там съм в тихия пол. А не в тия юрби. Няма то. Мен ме дразни това, като почна да тупа с тия топали, ето бехме на конференция там. Не на конференция, а на Варна, като бехме, но не може да има. Предната вечер в събота се събрахме без музика, без топали, без... Молихме се, такова помазание имаше, хората се казват и повядваха, освободи ме Бог, мен ме освободи и аз им казаха, айде сега пък вие да се помолите за мене. Като почнаха да се молят, може да съм бил на сина, нещо му тук, като запали главата ми, гърба ми, тук, целия гора. И тия хората се молят, така са. Никакви това. На другия ден, топани, барабани, китари, айде пак да се молим и останали на тя. Никакво помазание. Ето казвам го пред Бога. Моля се, никакво присъствие, никакво помазание. А те с тия топани читат, че ще дойде помазанието. Нема да дойде. Нали, освен пък и пеят някаква песен там във Варна, аз ще танцувам пред престола на Бога, аз ще танцувам. Къде ще танцувам, че ми момиче? Бог живее в непристъпна светлина. Непристъпна, херовими ангели не могат да пристъпат там, но не го ти ще идеш там да танцуваш. Как ще танцуваш? Как ще стане? Кто си го представя? Защото си мислят, че Исус е седнал на един стол. Нали? Тя ще се кълчи пред него. И такива са ми песни. И то се усеща, то не има нужда да... Сега искам да ви насърча за това, че ми се обадиха днеска от Ахелое. Ние се молим за една жена Василка от Бургас, която е в много тежко състояние. Рак с разсейки по всички вътрешни органи, ослабнала кожа и кости беше. Нали? Беше се отчаяла, нали, обезверила, но тук не я предлагаме, нали, молиме се. И сега Василка се обадила на брат Наско в Ахелой, обади се на брат Петър, благодаря за молитвите, на Волина Ливада, възстановявам се, болките изчезват. Слава! 5 кг съм надала за няколко, за 10 дни. Слава на Бога! Ще продължим да се молим. Това е за надвигание на тези, които не вярват. А? Това е за надвигание на тези, които не вярват. Еми да, да видят, да повярват. И тя се... А Мариан, да го видя, имам ли тук Мариан. Ние се молим за Мариан. Ние се молим за Мариан, знаете си имаме историята. Преди 10 години, да, Мариан от Ахелой, преди 10 години, една сутрин, както се лежи, се опитва да стане и не може. Блокиране, парализиран от тук. Само ръцете може да движи. Нищо от тук е надолу труп. И почва да го лекува. Два пъти го карат в Москва. Присаждат му там някакви столови клетки. Оперират, облъчват, не знам какво правят. Нищо, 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 нищо. И миналата година ние с Димчо, ма не миналата година, сега през лятото, лятото ходихме. Лятото беше сега, отиваме в Бургас, той ми се обади от Бургас. Ние бехме в Плевен и Пловеч, ще не помна, и викам, айде от тук да отиди да веду. Да го видим, защото Новец свърши там по това събора. Те са събор Божия църква, а ние са конференция. Конференция е малко по-модерна. А те са събор, но и също. Събират се от всички църкви там,
Нали? Няма нищо лошо в Божия църкви, защото там наистина има свидетелство едно сред друго, едно сред него и хората се насърчават, и ние се насърчихме, освежават се, насърчават се, айде, викам да отидем сега. Два часа отидахме, намерихме го, лежи, т.е. не лежи, а една количката седи и то. И като започнахме да се молим за него, а той ми разказва. Няма грях, който да не съм го опитал. Няма такъв грях. Пари имах много. Жени колко иска, жена му слушаха. Една след друга. Никъде. Бех на големи банкети, ядене, пиене, слава. Никъде, никъде не се почувствах удовлетворен и спокоен и щастлив и радостен. Нищо! Нищо, разбирате ли, ако искате да ми повярват, много пари имах с тея, с него, той е бил с това приятел на дето го простреляха. Митио. Митио. Димитър Захарев и какво беше? Не, не, не. Учите, ама Димитър Желязко. Желязко. Като бехме в Ахелой, жена му идва там да му разкаже какво става с него. Те запирахте приятели, заедно се правих да лаверите. И... Тоест тия пари, дето ги имал, не са от труд лесно. Ама не са от труд, не има щастие в това нещо. И да, нали, пищал там, аре бе, карайте ме в Израел, бе, карайте ме в Америка, бе, давайте пари, давайте да спасяйте ми живота, бе, живота искам да живея. Mm-hmm. Да живея. И така ние се молиме за Мариан, ама той изповяда всичко, кое е правил. Това съм правил, това тия мърсоти съм правил, и такива мърсоти, и такива. Такива, ако ви казах, да, мара. Ама съжалява. Както и да. Съжалява. Ама за всичко това съжалява и казва, няма щастие в тия боклуци. Няма, това е света. Да. Никъде не се почувствах комфортно. Никъде не се почувствах комфортно. И като почнахме да си молим, като нападна една борда, само такава сила, и той се надигна от количката. Надигна се от количката. И си отидах. Нищо. Не, нали? До там. И на други ден сутринта, както се лежи, се обръща. И сяда. И жена му казала, а ти си го може ли по-рано, но не си го правил. Ето, 8 и 10 месеца го гледат, че не мога да мърдам и сега вика, ти си го може, но не верим. Защото е станало така лесно на вид. Да, много лесно. Обаче след това ставали ние пак се молихме, той се надига така на ръцете си, надига се, пада, надига се и понеже лежи, остава по гръб и се появиха такива рани от залежаване. И ние се молим 2-3 събрания за раните на Мариан. Господи, тия рани да завекнат. И сега той Наско се обажда и вика, а Мариан ми каза да ти се обада, благодари на църква да се молите за него. Раните са започнали да завехват, защото той сега от известно време, от много скоро, започва да се върти в леглото. Наляво и наляво, после надясно, после по гръб, после и раните завехват и... И идва времето, вика, сега се молете само за краката. Краката му да може да проходи и да си ходи. Защо Господ действа върху него? Защото казва, е това бех, това правих, това правих и сега вече до тук никак връщам се, нищо това е, всичко това е Бог. Връщам се.
И като се върне човек от греха, изповада греха и го остави, Бог е верен да го помили. И го остави, ама ако се пазае и казва, ама не, ама сега ще видим, а как ще видим, ама не мога, ами не можеш, ама като не можеш, загиваш. Аз съм, не съм я писал Василка, ама ще пишеме сега, ще се молиме за тия хора. Нали, хора така бе, запиши мене, запиши мене, имаш един списък. Бех направил голем списък, но нали се молиме и чакаме Господ да даде победа. Молихме се за Надя, ето нейният син. Моли Симеон, идваше на църква, някоя сестра го изкърпила, почна да не идва, почна да пуши, почна други работи да прави. И сега, когато майка му си замира, отричам се от всичко, отричам се и обещава, нали, че ще идва, но някой път Господ допуска така, прибира на Емилия. И след това почва да го ръководи и той дали отопи. Ви казвам, че такива хора започват да получават помощи. Помощи, в смисъл такива от Бога помощи. За изобличение, за помагане, за изцеление, за укрепване, когато някой близък си замира. И сега някои така вярват, така предполагат, че те са, не са мъртви, но Бог ги остава за искрено вярващи да помага на детето си, да помага на жена си, ако тя е останала вдовица. Разбира се, ние не искаме това да не се хванат на вълица, да започнат да ги призовават. Тата, ела да ми помогнеш, майка, ела да ми, няма да стане, защото остава спиритизъм. И така ще се молим за Мариан, за Василка, за пълно изцеление и за другите. Тук има един голям списък, 44 души, 43 ма остава, защото Надя е починала, ние се молихме за нея, беше в кома. Ето това момиче в Добринка. Не са наясно нито бащата, нито майката. Бащата тираджия, майката забрави какво работи, но беше жената на гримирала там нещо и не е наясно. Направихме отричане по мирния договор. Едно по едно, едно по едно, едно по едно. Докторите казаха, това дете няма да живее, защото от 5 май до октомври, колко месеци се е в кома. Не мърда. Направиха от Теменушка на Панчо работа там в Исул. Нема да те пуснат. Той е в интензивното, там нема да те пуснат. Добре, едната ме вика, майката е ла. Обаче Бог като нарежда неща, те се нарежда. Оказва, че майката е от Ямбол и там е застъпила сега от някои дни една медицинска сестра, която е от Ямбол. И тая, която е от Ямбол, иска да помогне на съграждане. И оти там по доценти, професори, говори, един човек е дошъл тук да се помоли, пастир, произведоха. Може ли да влезе? Може. Нека да влезе, нека се помоли, но няма да има резултат. Детето си заминава. Нищо, нека може да се помоли. Облекоха ме там с такива дрехи, губки, маска на лицето, шапка. Мога ли да положа детето там по словото? Може. Да положа да там може. Помолих ли се, помолих ли от Добринка. И на другия ден идва тая
Александра, майка и Сашка. Брат Петър, детето е мръднало в кръка си. И лекарите казали, това е някакъв белен. Детето е мръднало в кръка си. И след десетина дни детето дойде на себе си и събуди се от комата. Сега обаче е преместено в детско отделение. Обаче па е хванато от дух на лакомия. Сега вчера тази теменушка каза, на едно ядене яде по един цел хляб. Цел хляб, вики го изяде. Това е 14 години. А може ли да става? Да става плодото, може ли? Не, сърката му не работи. До тук, до кръста, се яде само. И майката обикаля по църквите. Нали ходи при Еленко, ходи при други ходи, ама не по църквите. А при Господ ни отива. Абе, иди при Бога и се промени, ако иска детето да се оправи. Аз не казвам, нали, да не... Е, сега ми се обажда Елия. Четвъртък, брат Елия Ливанов ще бъде на Вачо Киров. Добре, бе, добре. Ще отидаме при Илия Миланов, ще го слушаме, аз ви казвам, че когато той се е молил, аз съм усещал помазание. Нали, човека си има дарба, има си помазание. Ама ако не се покаеш, ама ако не се промениш, няма да ти помогне Илия Миланов. Защото некои дойде там, нали, Куричев го каза, дошъл и каза, ходи при Илия Миланов, нищо, ходи при Пламен Петър, нищо. Ходих при Петър Рък, нищо. И Куличев му казал и сега. А при Исус ходили. Ама не, нали те имат дарве. Ами имат дарве, ама ти ходили при Исус, казали си, изповядали са, молили си, а ти прощи, ти грехове. Затова не разчитайте на човека, за да има проклятие. Проклето на който разчита на човешка мисля и разчита на моята ръка и на ръката на Илия Милан. И попада под проклятие, вместо да вика към Бога. Или да се моли, Господи, благослови Илия Милан, употреби го за моето изцеление, благослови го него, ама аз знам, че не е Илия Милан, а ти си работа. И тогава може да има резултат. Така че може да отидете на Вачо Киров четвъртък, няма проблем. Слушайте. Но ако има грехове в нас, това е което трябва да направим, е да се спасяваме от греховете. Защото знам, че брат Илия Милов няма да говори за грехове. Идете утре и слушайте, ще видите. Той няма да говори за покаяние. Той ще ви разказа как е бил там в Сибир, какво е станало, как един се разбойник там се е покаял, повярвал, станал е християнин. Аз го вярвам, че е така. Ама няма да ви каже нищо за покаяние. Слушайте, вижте и това Пламен Петров. Дали ще ви говори за покаяние? А това трябва да ви говори, да се стреснем, да се свестим. Да, ама когато няма такъв разговор за покаяние, е приятно. Ама то е приятно, ние си говорим за хубави работи, какво е станало. И тия приятни работи, нали, става като на кафене, но то така беше станало и в моя дом. Нали, идвахме, събирахме се в понеделник и само хубави работи. И на хората им приятно, и си идва там, събереме се, поговориме си. И спеме две песни, отидеме си. Обаче Господ разбуша. Работа така беше и... Господ върши чудеса, но иска да види, промяната. Господ и съжалява, но кога стане промяна? Когато ни заболи. Когато ни заболи. Кажи, брати, че те да кажеш? Като говориш, когато се събирахме в твоя дом, ти имаше едно видение, че между това и тая стена виждаш триколерно знамече. И че тук ще е църква Христова.
Обаче лукавите сили завидеха там и не знам какво бъде. Какво е написано там, аз забравих, Исус, Исус Христос? Ти виждаш видение, да. Че точно там на тази вертикална стена до това нагоре, това го помня. И не помня какво точно ти говори Господ. А, това те питам, защото Исус Христос. Тук е, че е църква, не може да се спомня за това, викам да го помниш. Обаче, за много съм го записал. Почнаха там да идват разни други работи. Аз поне. Почнаха да идват провокатори, почнаха да идват да се карат там с нас. Горко им. И те пропаднаха. Те си пропаднаха тия, дето се караха. И това тоя гайдарски гайдарец, Цецо гайдарец. Няма никакви спомени от него. Няма никакви спомени от него. Иде там с едно на вратата. И вика, ти нямаш право да пропадаш, ти не си регистриран към комитета. Еми може да е бил сътрудник на дирекцията. Те не знам какъв е бил, ама говори, говори, говори. И аз викам, бехме на седа и така на редици, аз бех до прозореца, той е. Брати и сестри, искате ли да слушате брат Цветан и цялото събрание? Не! Той вика, Цветане, чули какво каза народ? Или се не народ, той ще там мирови, или е там ходът за тебе вратата и той за тата. И други си, това ли нямаш право, нямаш право. Еми, добре, нямам право, вие като имате право. Как нямаш право, ти си дома си. Ти си дома си. Брат му идва, да, Петре, ще ти плащаме. Платите с мене ще дойдеш в Америка. Първо в Канада ще тръгне от църква на църква да се моли. Плащаме. Квартирни, храна, облекло, всичко ти осигурим. Но имаме едно условие. Да говориш против католиците. Викам, условието не е много да го изпълня. Защо? Първо, католиците аз не ги познавам, не знам. Трябва да изуча живота, историята на цялата католическа църква, за да може да знам какво да го... Ми инквизиция, ми това. Чакай, това не е църква. Инквизиция. Не мога да говоря против. Ама защо, бе? Като обиколиме, вика, ако сме живи и здрави, ако обиколиме Канада, вика, след това минаваме Съединените щати от град на град. Знаеш ли, докато сме живи, ще обиколиме всички църкви. Няма да става, няма да говоря против католиците. И не покани да се береме в дома на брат Иван Бабулин. И предложи там някакви книги, които ние да ги разпространяваме. Обаче тия книги пише против католиците, но и това е моя задача. Да бери книги. И аз му казах, че такава книга аз няма да прави. И остане там една прожекция. Папа Иоанн Павел е нахнал един зелен звяр. И вика, ето, папата е антихриста и така, така, вика, мол, айде, чао, аз по тия работи не мога да им гледам. Веднага след тая прожекция на брат Иван Бабуле почина жена му, почина и Димитър Апостол, той беше там. И после почина и проповедника против евреите, против католици, той се дали. На все собрато. Той е човекът, който е бегал през границата и отишъл в Канада, първо при католиците и после се съблазел нещо и се върнал в Евангелието в църква и за друг човек говори. Не, не, не. Защото един такъв идва и той искаше и говориш, аз не го си помня, даже и покани се от Карницата до Тужба, проповедвате, и казва, че католиците са като православните, само че те какви други са стапани. И аз викам, това не го разбира. Това е друг човек, ясно. Католиците си имат своите, ето сега протестират, нека не писали в един вестник, че тази майка Тереза
обирала църквата, била много богата, каква богата бе. И не може ли сега католиците, не трябвало да я канонизират. Къде е ползата от богатствата? А? Къде е ползата, ползата от богатствата? Къде е богатство? Тя няма богатство. Тая жена е ходила по Индия по цял живот, нали? Като отиде при някой болен, гриви се за него, моли се, такива, нали, обслужва го, докато умре и не иска да се отправя с никой друг. Обаче са й давали пари и тя тия пари ги е раздавала, а на такива сиромаси. Тя няма нито банка, нито сега, аз па тия дето са го писали във вестник, искам да ги попитам, защото премиера каза, че Слави Трифонов му е сърдит, защото е поискал да му се даде в София место, на което место да построи мол. Е, откъде ги Слави Трифонов, откъде спече тия пари да прави мол? Откъде? А пишат и дращат за тая свята жена, че тя, нали, как, откъде е раздавала пари? Не раздавала, хората пращат на нея, тя раздава на сиромаси. Това е правило. Ама католичка, и когато е католичка? Бернандето от Лур, ние видяхме, нали, в саркофага преди 250 години, както е заспала, е така и ръчичките, ногтите се виждат. Така си стои заспала и 250 години. И пиша там в един. Тя е била голяма ходатайка, нали? Постница. Постела е ходатайствала. Мога да са болни. Обаче това е лъжавика. Мощно време са и носили печени кокошки. И викам и тия мошеници, къде па видеха печените кокошки, че са и носили печени кокошки. Такива плоски, глупави клевети срещу Бернадетто от Лук. Това са само атеисти го правят. Това са атеисти и антихристи. Ева са са и носили печени кокошки, дали щеше да така да отбавят пертиперте години. И това било духа на антихриста. Тия, които ходили да им се поклонат на Бернадетто в Лук, там е бил антихриста и те ходили да му се поклонат. Има филм, че аз го раздавам на всички да го видят в едно скромно такова парактиче и вътре ковчега с стъкло и тя за стъклото. За стъклото ще ви. След това, лъжите за майка Тереза. Да. Има специален сайт на Христа църква, аз от една година го редобно съм си го служил, да. Сътън в новините. Там има специално тя година на милосердието и има майка света, света Тереза и има щакаш там на на образа и изкача неща, които вършива, не ми свидетелства. Бог се е занимавал, говори с бизнеса. Има други свети, нека не знам кой, кой век има един светия, свещ... той даже не са го давали да стане свещеник, че като се моля в църквата, айде ли го дига във въздуха. Той има един къс случай с брат Попа, ще каже наша светия. Държат го във въздуха и от високо проповеда, е все така, като балон. И фашат го обаче църковната администрация и го затварят в манастир. Не би това да го бъдал дявол, обаче той пак си е проповядал. Е, такива чудеса има, но не мога да чете. От целия свет стават чудеса. И сега стават. И сега стават. И сега на свещеника той е казал, че е наказание от Господа, обаче църковницата от Радио Латвия. Не, не може. Между другото, папата си е мълчал по въпроса. Не знам ти да. А, прочетаха. Там в сайта пише, че. Той е казал, не бива да оскърбяваме. Не вярваш, че ще не е. Да, че са, че се женят такива. Има много неща, за които той, нали, казва, че да. Че поради тях, поради. Той като отиде сега, казва, единствено Христа може да бъде между християни, които живеят в Христос, живота им е в Христос. С това нещо отиде в Швеция. Обаче там има някаква такава патриарша, как да нарече. Той е поздравя и викам, ваше светещо, тук не съм съгласен, защото не трябва да поздравяваш жена, която е с ранг на патриарха. Но. Обаче отиде да предложи помирение. Казва,
разделението при реформацията, отговорност на Господ, власт имаше на църквата. Обикновените християни няма. Това са не бива, е, така е. Да, така е. Той говори за католици и протестанти, но това е. Това е малко, че так сега за това да обвиняват Мартин Лютер, че е казал, а църквата не е убила нито един християнин. И те как така? Католиците са избила 1 милион, тия протестантите са избили пър католици. Не, той казва, не е верно, църквата не е убила нито един християнин. Точно така, вярно е. Църквата не е убила, тия са недред, вкарани там, те не са християни. Църквата е пред Господ. Тя е пред Господ. Лъжехристи. Това са антихристи, лъжехристи или фалшиви, еретици или такива, които... Да, така е. Вярно е. Ели като този, какъв беше, Игнати Лойола, езуитите. На езуитите всичко е позволено. Може да лъжат, да крадат, всичко само. Целта оправдава средства. Оправдава средства. Ама това е политическа организация на основата на езуитите. Ама на основата на религията. Тя е политическа организация. Ама папа Франциск е езуит? Кой? Той е езуит, папа Франциск. Франциск е езуит, ама каква е история? Брата Вита каза, че езуит значи Исусовец. Йесу. Йесу, Йесу, да. Обаче той се казва папския апартамент, живее там в обиквена стая, там в някакъв котел. Те иначе са живели такива... Скромни живели. Скромно, но целта оправдава средства. Той езуит значи услуга. Не, Йесус. От Йесу, от Исус. От Исус. Последовател на Исус. Йесус. Хайде, подавател ще ти познава. Така е било в историята, обаче Мартин Лютер не прав. Църквата не е убила нито един, защото църквата не са папи патриарси, ако те са били отстъпени, или митрополити, или кой един свещеник говореше на времето, да е по време на комунизма, нашите вика владици вече считат, че са ангели. Те са с такова самочувствие, вика, че. И папата каза за него, каза колко е грозно, каза някой свещеник да се издига в, не знам как там, да се превъзнася. Да се превъзнася. Той ги, също ги каска неговите. Но е имало той, аз го помня, нали това може. Да, този Максим го извадил от затвора. Епископ... Не, не, имаше един... Антони? Много добър проповед. Але, не, забравим. Имаше един епископ Партени, обикаляше по църквите. И проповядаше, и си изкуваше, проповядаше, молеше на болно. Идваха при него, натрупват един куп дрехи, е такива и той легнава за дрехи и се моли. Толкова болни хора. И проповядаше и верувам, че не може да е мислил той, че нали, тия приказки за него. Николай, епископ Николай е бил в затвора и патриарх Максим го е ходил при този Живков и го е измолил да го извадят от затвора и да го сложат в Александър Невски, защото е искрен християнин. И аз съм го слушал, когато той проповядваше, Александър Невски беше пълен. Когато той се качи, нали, той си служи, после се качи на вълна отгоре и почва да бъде. А преди 3-4 недели бях в Александър Невски и имаше най-много 10 души. Макар че проповедта беше чудесна за Второзаконие, 18 глава от 10 стих. Да не се намира между вас. Гадател, брат, такъв... Запитваш на мъртви, запитваш на бесове. Върху това беше прудно. Обаче хората, нема народ. Викам, каква е тази огромна църква, бе, да нема толкова. Народът се е отдръпна, не знам защо се отдръпна, защото нямаше проповед или намалиха ги. Удариха тоя синод, какъв беше. Алтернативния, обвиниха ги за такива от разцепници или
друга доволна. Разколници. Разколници. Разколници, ама тия разколници проповядваха. Проповядваха и то смело проповядваха. А кой беше брат Петър ти казал на тебе, ти си посещавал Александър Невски, ти си млад човек, ти си така искрен, внимавай, защото такива като тебе, дойде до и изчезва. Който беше предупредил? Дядо Антони. Кушира ти? Дядо Антони, като бил в Бачковския манастир, един ден, една нощ, когато там е на 28-ми беше тогава, после го направих на 15-ти. Но аз помня едно време ще е 28-ми август, а сега е на 15-ти август. Успение Богородичо. Успение Богородичо и там спът вътре в храма. И дядо Антони е бил там такъв игумен. И през нощта едно момче, което било на около 10-ти години, било сляпо. И започва да крещи и да вика, виждам, виждам една много красива жена, излиза от алтара, виждам, и то се разчуи цяла България. И за наказание дядо Антонио го извадиха от Бачковския манастир и го докараха тук в Александър Невски. Да бъде... Под ръката бъде. Дядо Антонио, Антоний ни е изцелил дете. Те са отишли с вяра с път там в църквата и Господ го посещава. Обаче е така, ето аз съм свидетел, говоря го пред Бога, говоря. Сашка от Самоков беше сляпа, беше ослепяла в резултат на диабет, още от дете. Обаче и майка беше проклела, да ослепееш. Сашка прогледна. Отначало черно-бело и даже брат Пламен, тогава у нас се молихме и той каза, Саска ще прогледна, ще вижда черно-бело, няма да вижда цвет-цвет. Помна го като днес, каза го, ти да го и молихме, Сашка прогледна, обаче не вижда цвет-цвет. Един ден, както си е, нали, когато се молихме за нея, тя се развика и, нали, там има църквата е на една улица, която покрай манастира и към центъра. Моля? Покрай манастира, една подвирана улица. Да, покрай, не манастира ми, покрай. Това е тая Погрешанска потиска за него. Евангелска, пише Евангелска. Евангелска Погрешанска. А тая е на една улица, така тя е до църквата, имаше и там има много хубава църква, с много красива. И тя е по-нагоре. Посока в Боровец. Да. Хората не знаят, че може да има някакъв драма на... Ало, да. Давид, на църква сме, тук на... Точна гара. Бързо аз ти казах, че днеска няма да имаме заради изборите, ама така предложиха да се съберем. Обади си по-пе. Утре имаме на Булина нива. Заповяди на Булина нива. Ако искаш. Обади ми се утре. И след обед към някое време. А та вечер към 9:30, 10, 9. Айде, чао. Давид. И какво става, когато се молихме за едно момче, няма, на 7-8 години, той беше там е толкова. Баба с баба седаха на първия ред, в тая дето ти казваш, в Обичанския на църква. И един ден аз не знах от това, но ти идиш при него, но то през цялото време, аз когато проповядвам, ме гледа и така. Ама не може да говори, но чува. И аз не знах от това,
Той ме прегърна. И ме погледна. Да ме погледна и аз. Иво, обичаш ли Исус? Какво? Да! Гърна църква. И църквата се напълни, понеже там се знаят, те са малък град. Ама до вратата се напълни. Църквата почнаха да идват. Дойде от дома Митко Шишков, нали Бог го изцели Митко Шишков от Драка, да всеки по цели вътрешни стори. Вика, брат Петре, нека ме чуват братята, сега се кара дали да има двама пастери там в Кунгрешанска. Духовният съвет на Кунгрешанската църква решиха повече ти да не ходиш в Самоков да проповядваш. Вика Митко, духовният съвет е църковен съвет. Ако те бяха духовен, нямаше да вземат такова решение. Те са църковен. Не и църковен, сигурно. Но не и църковен, защото църквата е Христова. Да. Обаче, Митко, духовният съвет решиха, че ти няма... Ти забраняват да проповядваш и в 50-ната и Божия църква. Викам, а чак пак толкова, те за какви се мислят, бе? А то се знае какви са, те са били полицаи, за да ми забраняват. Какви пастири са? Забраняваме ти да проповядваш. Така ли? Такива ли са пастири? Представате ли си апостолите, казват някой проповядва, забраняваме ти да проповядваш. Защо? Защото не си от държавна сигурност. Обаче аз отидах в 50-та, там Бранко проповядва, добре дошъл, представяй ме, слава на Бога, познаваме се и почнах там да проповядвам. Прогледа Сашка, дойдоха и викат брат Петре, 50-та църква, не можеш да проповядваш, защото си се нарекал, вика, Майката на Исус, Света Богородица. Ааа, голем грех съм извършил. Ами викам, Исус Бог ли е? Бог е. Дева майка му, Дева Мария, тя ли го роди? Тя е, кого е родила? Е да, ама тя е родила само земно, т.е. светлона. Е така ли, той като се роди, Исус имаше само земно естество, а не имаше божествено, така ли? Или имаше и божествено? Ема не, не може да я наричаме Богородица. Защо бе? Защо не можете? Защото са решили пастерите. Какви пастери са? Един ден ме вика Боже. И аз не отивам, а те пошаха да ме викат Божия църква там, тия роми. Отивам в Боже, ме вика тук. И Бог да го благослови. Ще го критикувам, той има, във всеки четвъртък има приемен час от 2 до 4 беше. Не знам как ще откъсне. Брат Петре, аз се засъщам. Аз съм забравил твоите книги и книгите на Дерек Принц. А века, Боже, ти чуваш ли какво говориш? Как ще забраниш книгите на Дерек Принц? Аз съм ги забранил, бе. Абе, как ще ги забраниш? И моите книги ти ще ги забраниш. Ама не може да ги забраниш. Как да не може? Ми не можеш. Айде да видим как ще ги забраниш. Той не ги е забранил. Забирали са Батчо Киро пастирите и Вирчев ми е казал книгите на Петър Велев да не се четат. Предупредете хората да не ги четат. И ние отиваме с Томи в Стара Загора. И в Стара Загора става една жена и казва, брат Данчо, от тук са дошли двама братя от София. Не може да ги покажа и да кажат нещо. Ама то веднага след хваленето. Ами да дойдат. Идахме ние, Томи каза няколко думи. Заповедай, брат Петре. Викам, колко време е да разговорим? Ами, 10-15 минути. И аз почвам да говоря по-дълго. И по едно време, обаче по времето, както говорих,
почнаха на самите столове по църквата да пищат някакво. Една излезна напред, искам. Излезна напред, нали, искала да се моли за кръщение със Святия Дух. Почна да говори на... Излиза напред, почва да говори на език. И почва да слави Бога. Аз не знам, че тя не е била кръстена, но излиза. Друга една голема жена излезла напред нещо, почна да ми говори, като се просна пред Авона Лина, почна да рита, аз отгоре се моля и се облекла от 10 часа. Леле, погледна часовник, 12. Вика, леле, брат Данчо, какво ставаме ти 15 минути? Продължавай! Продължавай! И не знам, до два ли седехме, молихме се там. Вика, имате ли книги? От твоите книги имате ли? Имаме, викам, носим 20 книги. Някои братя от Бургас поискаха да им занесеме книги, ние пътъхме за Бургас. Оставай ги тук. Оставай ги, остави книги там. На ония брата ще им прати друг път. Тия хора от 50-та на църква в Стара Загора вземаха около 200 книги и се рече, че за работа. Аромен Боржев ги е забранил. Как ще ги забранил? Едни след други, дайте ли още 50, прати ли още 20, прати ли още 10. И Стара Загора се забранихме му. Обаче Бойка ми казва, сега викат тия твоите книги там. Аз не знам кои са, да има библиотека в това. Зъбчето и там книгите, твоите са там, и царе, и чрез вяра, други. Разбрал е, че не мога да ги забравя. Това го казвам, защото ми казвам, че като стане некъде нещо, има реакция. Веднага, ама веднага. Защо? Защо детето и... Миналата година ли питах, тая година ли пролетта ли беше, попитах там в Конгрешанската църква една сестра. Абе това учение Иво, викам, дето проговори там, къде си, а какво? Студент е в чужбина. Студент е в чужбина. Това дете, майка му, баща му беха се развели. Майката обвинява бащата, бащата обвинява майката, че той е виновен, да се роди такова дете няма. Бог го изцели и след това са се събрали. Освен и селението, пък се и събрали. Нали? Семейството се събрало. И какво зло е сторено, че духовният съвет ми забранява да хода там да проповядвам. Защо? И как прослава се Бога, как? Нали? Какво е станало? Прославил се конкуренция. А, конкуренция. Мисля, че ще им стана там на пастир, да им взема властта. Бог да ги помилва, но виждате, че това е реакцията. Когато Бог действа, веднага има реакция. Врага веднага почва да реагира. Добре, кажете вие някакъв. Аз като бях да кажа нещичко между другото, за Румен, като говориш, бях миналата година отишло там на събранието му и два пъти мисля, че ходих в петък си, защото петък нямаше къде да хода. И Тони и той ходеше там, че имаше приятели там. И Тони беше и той дошъл с мене. И в петъка те имат свидетелства. В петъка, така определен ден. Само тогава имат свидетелства. И аз станах и викам, аз имам свидетелство да кажа, викам, аз съм не само тази църква, ама да кажа, викам свидетелство. И ги благодаря на Бога, как ми даде да говори за Тони и за други неща и за себе си. И говорих за Тони, даде свидетелство, когато такъв е бил по-мъдло състоянието и след това как той е сънувал сън, да. Тони, преди да стане това с него. Как е сънувал сън и казах съна, аз сега казвам истина. И казах съна, че нали, там където той не можеше да спи, ама сутрин заспиваше така по-малко и ми каза, мамо, тази сутрин станах, като заспах и сънувах, че влизат трима
трима лекари, ама главни специалисти. И тримата бяха облечени с бели престилки. Аз го разказвам там, аз не знаех, че те са против те. И викам, да после Райна ми каза, ама те много не го уважават. Нали, обаче той нищо не казва. И викам, да ме хората да се насърчат и казах така. И казах, нали, после е случило с Тони. Викам, става сутринта и викам, мамо, аз тази нощ много плаках. Аз казвам с подробности. Нали, защото бехме ходили при една лекарка, която от инсулт и спорска се казва професорка, преди да сънува той това. И бехме ходили, но Бог ми откри, че тя със екстрасенска връзка има връзка, тази професорка. Така. И мисълта може да я чува по телевизията, де да я знам нищо. Та мисълта ми и каза този сън на Тони, като се е събудил, като е заспал малко и като се е събудил, че са много близо трима души с бели престилки, специалисти, дава му се стана, че са специалисти и тримата. И вика, аз зарипнах от леглото и им казах какво ми е състоянието. Той ни беше там и слушаше. И викам, един от тях го хвата тук отзад главата и казва, тук ти е болестта. Сега, ама така беше точно. И като отидах на ФНДК, имаше тогава конференция, нали, ходехме тогава и Тони каза, че те е видял, викам, това беше Петър Велев, брат Петър Велев. И той вика, мамо, ето този човек ме хвана никога. Този ме хвана тук. Един от докторите. Ами това кажи да е. Аз го казах там, пред те това го казах. И тук, така, благодаря на Бога. И те после какво са мислили, не знам, обаче аз, а те се насърчиха хората и се спогледнаха. Mm-hmm. Защото може би, както ти казваш, че е говорил тези неща, аз не знаех какво е говорил. И аз благодаря на Бога, че станах и казах това свидетелство за Тони, че викам, човека беше брат Петър Велев, Тони го видя, не го знаеше много, ама аз викам, ходих при него, викам, мама е този, вика беше, където ме хвана тук за докторите. Е, кои са тия тримата? Бог Отец, Бог Син, Бог Святия Дух. И казах на них, и те така хората се спогледнаха, обърнаха ме част назад, сядам се. И не спогледнаха и после Райна вика, после веднъж Райна вика, ма ти знаеш, че той много не го тачи, вика Румен, вика брат Петър. И аз викам на Фил, ми не го тачи, просто съм казала и на Фил, не го тачи. Защото е ревност, да не отидам сам, аз така си мисля. Ами ти си казваш как си е. И после и дойдохте на дружбата, молихме се. Да. И Петър Велев не го е целил. Целил го е. Да, аз това не казах. Аз викам, споделих с брат Петър Велев съм, обаче той ми каза, не съм аз, доктор го е направил. Това им казах. Нали, той викам, ми каза, това не съм аз го изцелил, доктор го изцелил. Да, Бог го изцелил, ама ние сме се молили. Ти си го довела там на това събрание. Да. Там е бил Господ и го изцелил, защото аз не мога да изцелявам. Тумори, раци и други работи, а пък виждам, че Бог ги изцелява. Нали, ние се молим. Нали, специалистите са те, а ние сме слугите. Слугите, специалистите от те, цени святите. Ние сме слуги. Така че разказвайте ги тия истории, защото народа се насърчава от тия свидетел. Насърчава се, че и те могат да бъдат изцелени. Те могат. Но виж сега, нито някой ти е предлагал, нито ти си ме търсила, нито той ме е търсил, а Бог ги подрежда нещата. Когато Господ ги подрежда нещата, те стават точно. Когато ние ги гласиме и правиме планове. Сега така ще направиме, ще се постим, ще молим, какво ще правиме, нищо не става. Защото вместо да се молиме, Господи, ти уреди нещата, ти подреди нещата, ти изцели човека, ние правиме човешки планове. Така ще направим, това ще направим, толкова се молиме, еди къде ще отидеме и то не става. И като изпълним тия неща и автоматично ще се оправят работа. И да, надяваме се, че като изпълним този план, дето ми сме направили, то ще стане. Но то не става. Защо? Защото изцелението е въпрос на вяра. Повярвам ли е,
То Ницце, като ме е видял, че Бог ще го изцели, че тук му е. Той повярвал ли го? Сигурно го е повярвал. Ако не го е повярвал, няма да стане. Да. Така е. Няма да стане, ако не го е повярвал. И затова Бог дава видение, откровение, а църквите и пастирите и свещените, ние не вярваме на видение, но откровение. Ако искате да вярваме. Тези неща, веднъж питате. Защото иска да има процедури, чрез които да. те да са важните участващи лица. В тия процедури. Да. Е, за това е нещо. Аз веднъж питах Румен Високият, там той го няма. Да той. Той също проповядваше. Кой? Там друг Румен, един висок. Млад на пастир от Буково. И той говореше с Тони и други приятели. И аз му викам, викам, брате, защо тук викам не се нито видение, нито откровение. А той ми вика така, гърчи се, демек. Не знам, те вярват, че може да се намеши оня нечестивия. Затова не го приема. Ими може, ама има той. Може. Там аз съм свидетел. Брат Йончо Дрянов от Варна дойде. И казва, абе брат и сестри, вие защо тук не вярвате във видение, откровение и така. И те казват, еми защото може нали, да се промъкне лукаве с фалшиви видения, фалшиви откровения. И той казва, знаете ли къде се промъкне? Където няма истински видения, там се прокрутват лъжливи. Обаче, ако тук има истински видения, които идват от Бога и Святия Дух е тук, няма да вирят фалшивите видения. И аз на вратата викам, браво, брат Йончо, Бог да те благослови. Обаче на другия ден го викат канцеларията на Бачо Киро му каза, що се обаждаш ти, бе? Кой те най-право се обаждаш? Кастрили го там, видех го после по улицата некъде. Караха ми се, вика, защото съм се обадил. Ама така е, викам, когато кажеш истината, веднага ще ти се карат. Така ще стане, те искат да се замазват нещата и така е. Еми Бог да ги благослови. Амин. Да. А и ние сега, като се молиме, когато има, ако има плачево видение от Троя, то ще се разкрие. Той Господ ще го разкрие. Обаче колко пъти имаше напоследък тук, нали, какви работи каза Панчо, се даде на Панчо за някаква жена, дойде да се молим, тя е вярно. Вярно е, другата, вярно е. Вижда Буда. А? Вижда Буда. Вижда Буда. За пламен. И кой за един пламен намерил някакво колие с Буда. И пърлил Буда, скъсал го и другото го дал на жена му и жена му сигурно. И аз се обадих на пламен, той, ама ние го носихме да се освети, осветено е. Ма викам, то осветено, ама това дето го е загубил, може да е проклел. Пърли го това буклук, не е то струва много пари. Да, ето каза, са ти забранили да казваш Света Богородица. Света Богородица. Да, и аз си викам, ние си го знаем, малко за насърчение, така, да. От първа глава на Евангелието по Лука. Когато Елисавета чу поздрава Марин, да. Проигра младенеца в утробата и Елисавета се изпълни с Дух Свети. Извика с висок глас и рече, благословена си ти между жените и благословен е плодът на твоята утроба. И откъде ми е това да дойде при мен майката на моя Бога? Какво да говоря и да обясня? Това е Святия Дух и като се говори против да не я наричаме майката на Господ. Ама... Евангелието говори, че е майката на Елисаветения Господ и на нашия. А това ще се угоди, защото евреите не я приемат за майка на Господ. Да. А мюсюлманите също да. Не можело, понеже нали, Бог, Аллах немал жена и не можело да има син Божий. Обаче ние не го съобразяваме, ние сме мюсюлмани, ние с евреи, ние се съобразяваме с това, което
Мюсюлманите са в тежко самопротиворечие, защото в Корана пише, че Исус Христос е заченат безсемен, че е по чуден начин, роден, няма нужда от баща. Че света, че Мириам е специална жена, за нея се говори повече, отколкото за Мохамед в Коран. Да. И същевременно нещо да го призна. Говори се, че той е правил чудеса, които никой друг не е правил. Да. И пак се въртят и не е криво да призна. Нали, аз четах, забрал съм го, нали, прочетах го на руски на времето, преди 50-30-40 години. И си спомням само това, че пише за Мариам, там Мариам е, да. Нали, че чиста, свята жена, избрана от Аллах, да се роди. Да. Иса, Месхи, Месията, Меси, Иса, Месхи. И той беше с роден от чиста и свята жена и с чист и свят дух. Да. Така е записано, в него имаше чист и свят дух и той ще съди Вселената и ще съди живи и мъртви. Обаче сега днешните пастири казват, това не е нашия Исус, това е друг Исус. Да, да, друг Исус. Да, да. Той има няколко сигурно. Да, не има няколко Исус. Мариам избрана от Бога, избрана от Бога, така пише в Корана. С чист свят, чиста, съвършена девица и от нея се ражда Иса, Месхи, Иса, Месията. Да, но не Исус, а Иса. Еми Иса е на арабски, а на български е Исус. Значи Джизус тогава какво не е? А па на Джизус е на английски. Какво значение? Това е истина. Даже Куличев и той се премира... Христ? Не, той е. Димитър и той се премира, а не, Корана не е той. Ма как да не е, той е същия Исус. Същия Исус. Няма как да не е същия. Как да не е същия. И те я почитат. Да. Нали, Света Богородица, арабите, това, аз арабите знам, че я почитат. Араби и мюсюлмани. Мюсюлманите почитат Света Богородица. Казвам ти госпожата, величествен, като царица. А когато, нали, аз като бех в ако кажеш между тях, можеш да те убият между арабите. И аз нали бях между арабите, и като ме питат комунисти, се викам не християн. Християни! Месия! Викам, какво Месия бе? Месия е само Исус Христос. А те наричат християните Месии. Какво значи това? Това е уважение към християни. Месии! И като разбраха, че съм християнин, но и тия път почнаха да ми се подиграват там в търговството, да ми се присмиват, нали, че съм християнин, че не знам какво. А те арабите, мюсюлманите, започнаха да ми носят. Аз си седа там в канцеларията и той един ми носи грозен, другия папеш, другия не. Викам, какво бе, аз не съм родилка тук, какво сте ви? Какво носите? Те цъкат, като говорят, аз не мога да цъкам като тек. Цъкат, цъкат. Ние разбрахме, че ти си човек на Аллах. Ние разбрахме, че ти си човек на Аллах. Бре. И търговския века, какво им правиш на тия арабия? Теб те уважават, мен не ме уважават, теб те уважават. Нека ме ми не знам. Питай ги защо не те уважават. Защото ги псуваш. Аз го чувам как ги псуваш. И те знаят сигурно, поне знаят и руски малко. Но как ще те уважават? Той ги псува, нарича ги цигани, иска да... И какво нещо е? След това отидахме на морето с брат Томи и се заговорихме с един човек там, некои, седнали сме на брега там на морето и си говорим. И той каза, моя вика, Чичо ли, да, Буйчо ли, беше вика такъв търговски представител в Египет и започна да разказва за арабите нещо, говориха и си купил вика лагери за колата, да си смени лагерите на колата част, обаче се оказало, че те са му продали такива стари лагери, които дрънкат.
И той отишъл и казал, ме стане, тогава ще ми стане лагер. Те казали, бе, ти не си казал, че искаш нови. А великъл човек, той твой чичо да не се казва добри, добри, добре, добре, добре. Ми да, еми аз ме не вах лагер. Е как ти? Е, аз ме не вах лагер. Те му донесаха ми едни лагери, те дрънкат, те така викам, това и за количка не става бе човек, не това е полава. Какво си купил това по гръмко? И не виждаш ли, че се раждат с от кой? Еми ти казаха им за Рено, еми ето ти Рено, ама това не, айде каша с мен, отиваме. Ей, но вие сте ми продавани стари лагери. Еми да, аз стари ти, не си казах, че искаш нови. Но аз искам нови, еми имаме нови, ама те струват ти. Зематия дето са ефтини, по 5, по 2 долара, ние са по 20 долара. А той е видел там цената и си е вземал точно малко. А те са, те ги продават, нали, за каручка да си направи нещо друго. Но какво нещо е да зове този човек да седе до мене и да ми говори, да ми заговори за тия работи. И сега, онзи ден, по-миналата седмица заговори, ми казах от Амбона за тая жена Мария, която кълнеше на площада комунистите в Долно Камарци. И аз почнах да ги викам там, Марио, мъсни, Марио! Тя ми какво иска, бе? Ами искам, нищо не искам, а брат ти е комунист, викам, какво кълнеш? Лезе, господи, какво направих? Брат ти е комунист, тя кълне комунист. И сега, казах го за Амбона, но отидах на село и той човек Димитър, брата на Мария, е починал. Сега е починал. А той е бил починал предния ден. Разбирате ли, има някаква невидима връзка, която ние не може да разберем какво става. А той беше, наистина вече след на партията, но беше много свестен човек. Много трудобит. Разбран, помага на хората. И си гледаше работата, но пък прекалено работеше пък. И след промените взема там един. Те си имаха баща му, те целим този тотомански род. Трудолюбиви, повечето са и образовани. Ходили са, казвали са ми неговият детали, там неговите деди. Пеша са ходили от Камарци до София. Пеша са ходили. Нема превозно време. Пеша са ходени всеки ден на училище до Буново. До Буново пред... Минавали са отгоре през... Там са, може би, 5-6 км. Всеки ден 5-6 км да е на училище за класовете, защото в Камарци имало само до първи клас. Да завършат. После една торба, мика всека седмица една торба, една раница картофи. Тука учат вече гимназия. И само картофи, казват, пържени картофи, печени картофи, така се изказват. Обаче, един от тях живя до 99 години. Така че пържолите не са много за предпочитал. Да. А нали по телевизията казват и за картофите, че са били много вредни пържените картофи? Много вредни. Е, за мен са печени. Вредни, моля? Печени картофи вредни. Пържени, пържени. А, пържени, да. Пържени, не само картофи, не само картофи, аз съм ми казал за мене, че сънувах сън, че тук гърлото ми е запушено. И слагам такива пържени картофи, пържени яйца, пържени, всичко пържено. И от тогава спрех пържено. Аз тук ми се задаваше, беше ми се налеп, имах по църце, по това и не мога да се храна. И от време на време си опържвам картофи, нали, не съм спрял съвсем, но аз така живея. Пържени картофи, пържени фили, всичко пържено. Бързо става. А? Бързо става. Да, бързо става за човек като мен, какво да е готвен. Но сега си готвен. Колко часа е? 18.20. Ало? Да, къде? Ало?
Какво значи холд на английски? Холд. Задържа. Нещо задържа на работа. Задържа. Сбъркам някой клавиш, така и на него. Е, това означава, че примерно той не те чува, и ние си говорим през това време и после пак натискаш, за да освободиш разговор. Еми, ние много се лекваме. Колко се стърваме? 8.20. Да, ти тръгваме. Нали нуждите почна? Моля? Нуждите почна. Да, да. Пощава, брат, си смителам. Първо да благодаря на Бога, че това крака, значи и много болести по него, но раничката бавно, но заздравява. Заздравява. Подгубването намалява, но има още подгубане и изтръпване на кръка. Благодаря на Бога за това, което прави. Молим за по-нататък за изцеляне напълно, да мога да ходя както трябва. Но имам друга нужда. Многократно да се молили за мене, че като чувам гласове, някакви неща не се изпълняват. И сега аз, нали, като някаква прашинка пред всемогъщия, страшен и велик Бог, го моля, ако му е волята да се помоли, той да каже на някой от нас, не на мен, защото аз се съмнявам тия гласове, като ми говоря, да каже кога ще почне работа. Защото почването ми с работа, скоро беше за пенсия ще е към 130 лева, ще ми е, сега ми трябва точно трудов стаж. Ако ще Господ да каже, нали, или да каже какво да правя по-нататък. Това е за конкретно нещо. Да, брат, ти. Освен Господ ще каже, но ти трябва да... и да даде сила, ако ми постане условия да изпълня условието, защото много ти ни го казва. Да. Каже Господ на те хора, аз искам да изпълня условието му и то с радост сърце. Защото съм грешен човек. Много говоря. Прибързвам. Това съм грехове. Идам вкъщи, не изчистен дом от книги. Какви ли още други неща? Това е списъка на... Много здраво, е станало много тежко земетресение, но има май само две жертви, но разрушенията са поголовни, но много силни разрушения. За Красимира, която идва да се молим за нея, най-напред да има семейство, след това да има детенце и после отстъпва. За Велислава и Петър, брат и сестра са, които повярваха скоро. Петър има малко, имаше рак в окото, сега някакви съмнения за, в кръвта, нещо. Който да го помилва, да оздравее. Амин. Петър. За моята внучка, то моите са много, нали, за Иво се знае, за внучката, където кръвът е изкривен. Според докторите са видяли, че изкривени трябва много пари, свидетел още не можем ние да ги даваме, за да се лекува по техно там гимнастики с коланиите. Много пари, прекалено много. Еми да се помолим за милост сега. Милост, Господи, да, добре. И набързо да благодаря на Бога за Иван Пленника, където казах, не много отдавна беше, че се съмняваха лекарите за рак в кръвта, защото имаше дробове, вода събираше. И сега последните изследвания, първото беше така, директно е казала лекарката на сестра ми и той знае, че рак в кръвта се съмнява, защото изследванията в токута. Обаче сега последните изследвания, сега има още едно, последните са, че са добре и аз благодаря на Бога. Последните известни са добре и благодаря на Бога. Слава на Бога. За Неговата милост. Добре. Да. Кажи. Айде. Кажи, Мара. Мара. Благоволие. Добре. А Цветелина, кажи? За пълно изцеление и освобождение. За пълно освобождение? Майка ти как? Но тя не е много добре. И не. За нея. Добре. Име? За Кърмлячене изправане. Кърмлячене изправане. Да. Милост, Господи. Може да се молим и за
но го сте оплътнява между братите и сестрите. И имах едно така откровение, което ще споделя първо с теб, но ако може да се моли Господ да ни помага, да ни вкоренява в Неговата любов, защото мисля, че любовта оплътнява. Оплътнява е между християните, да. Говорим за братите, повече да говорим за тях, вместо да се молим за тях. И Господ да ни дава мъдрост, как да. Така е. И за тая църква или какво не знае, в село Румянцево, където е една госпожа, група, да, там се събира. Да. Румянцево, да. Добре. И ни канят да се отиде при тях. Ще се молим и за къде беше в Силистра, също има една такава група. Да. Ами добре. Слава да бъде на името ти, Господи. Ето, предлагаме толкова много нужди пред Теб, но знаеме, че Ти си всемогъщ, Ти си везде същ, знаеш всички тия нужди и те молиме, Господи, да погледнеш милостиво към тия нужди, които предложи брат Тодор Патриков. За тия хора, Господи, Ти скърбиш за всяка душичка и тая Красимира, че благословил си я, помилвал си я, след това се отстъпват. И за кой ли път се молим и за такива хора? Ние те молим да я докоснеш, да я благословиш. Молим те и за тия двамата там, които са повярвали. Господи, молим те, помилвай ги, благослови ги, укрепи здравето има на този млад човек и цери гърлото ли, или там има някакви други проблеми. Ти знаеш всичко, докосни се до тялото му и очисти го и цели го съвършено. Господи, молиме ти за тия хора в Румянцево, тая малка група. Бъди с тях, ръководи ги, пази ги, помагай им и ти ги ръководи, да не ги поведе някой лъже, кресел или фалшив дух. Но Святия Дух да ги ръководи и да им помага. Господи, благослови брат Христо и цели крака му, дай съвършено изцеление. И цели съвършено крака му, Господи, помилвай го, също така те молиме, промисли за работа за него и му дай ясно видение или откровение на некои от нас. Каква е твоята воля, дали да си хваща на работа, вече е навършил годините за пенсия, но явно сигурно ще искат и години. Трудов стаж, ние те молиме ти да промислиш, ти да отвориш врата. Такава работа, която да може той да се справя, да не му е в тежест, а и хората да го приемат, макар че е на такава възраст. Помилвай го и отвори врати за него. Господи, смили се за сестра Мара и цари и премахни главоболието. Тя счита, че това е нападение и затова те молиме да я бронираш срещу силите на тъмнината, да я благословиш, да я цариш. Господи, слава да бъде на името ти. Молиме те, Господи, за сестра Цветелина, съвършено освободени и царени от всяко демонично нападение. Мир и радост дай в дома и цари и майка и Господи и милост за целия им дом. Молиме те за сестра Цветанка, за Иво, за Антуанет, за Васил, за дъщна снаха им и за това внученце, което има нужда от изцерение. Господи, има някое изкривяване и ние те молиме това изкривяване да бъде възстановено чрез силата, действието и присъствието на Святия Божи Дух в живота на това детенце. Помилвай това дете. Смили се за него. Чуй молитвите на баба му, чуй молитвите на дядо му, на роднините му. Господи, цели го и помилвай го. Мило за сестра Ивана, Господи, благослови я, смили се за нея. Нормализирай функции на всички органи и системи в тялото и цели гръбначния стълб. Изправи гръбначния стълб, Душе Святи, мощен и силен си да я изправи. Слава да бъде на името ти. Молиме те за сестра Пепа в Германия, освободи от страха. Ето има подобрение, тя се обади, че не се страхува толкова много, но те молиме за пълно освободени и целени и те молиме за нейния брат Йордан.
Помилвай го и цели го и прослави се в живота му, укрепи здравето на съпруга Иван. Господи, помилвай целия дом. Молиме те за сестра Елена от Пещера, смили се за тая жена. Господи, милостори над нея, ето тя се укрепила малко във вярата, но те молиме за пълно предаване на духа, душата и живота й, смили се и за дечицата й да се покаят и дай съвършено изцеление. Господи, милост за Добринка, това 14 годишно момиченце, което дойде от кома, се възстанови, но освободи от този дух на лакомия на едно ядене и изяжда по цял хляб. Господи, смили се и помилвай го. Сине Давидов, смили се за Здравка. Благослови чадата и внуците и особено този нейн син Петър, който е подпалил къщата заедно с тия пияници. Господи, освободи го от тия пияници, отстрани го от тия хора. Милост за Петя, Господи, изцери, молиме те, коляното, изцери, Господи, очите на Петя, благослови майка и теменушка, Господи, благослови брат Георги, там където са. Милост, Господи, за Елия, изцери и премахни болките в хранопровода и селището видната жлеза. Господи, тя предложи сестра Деси от Германия, има проблеми, болки в ставите, в кръста, тя е имала такива болки, лекарите са я предупредили да не забременява, да наражда деца, но тя роди едно чудесно, здраво детенце. Сега те молиме да премахнеш тия болки. Господи, смили се. За Марта и Николай, смили се за Давид, Дейвид на сестра Поли, внучето, племенника е в болница. Милост, Господи, за Димитър, внука на Ганка, помилвай го, смири се за него и цари го, Господи, на силите. Милост за Надка от Ловеч, има демонични нападения. Милост за сестра Красимира от Левски гър, укрепи здравето и силите. И цари Анелия, Господи, да се храни, да почне и да пие вода. Смири се на Сандра, Господи, и цари това момиче и възстанови го. Благодарим ти за Мариан, че раните са започнали да заздравяват в Ахелой, за това, че той вече може да се обръща наляво, надясно в леглото и ние те молиме, Господи, за съвършено изцеляване на раните и възстановяване, Господи, функциите на краката му, да заякнат глезените, да заякнат мускулите, колената и той да се изправи да почне да тича и да бъде за свидетелство и за насърчение на цяла България. Молиме те, Господи, за Димитър, сина на сестра Мариола, който има проблеми. Молиме те за тази жена, която е ударена при тази катастрофа, да бъде съвършено и царена и той да няма, Господи, проблеми. Молиме те, Господи, за Йордан, развържи го и цели го, и цели краката му, и цели говора му. Господи, молиме те за сестра ми, за Румяна, за Михаил, молиме те за Мишо, Господи, докарай го до покаяние и за Тодор да решат, да вземе решение да се узакони, да не живее в грях. Милост за сестра Светла, Господи, и цели белите дробове на Светла. Благослови и помилвай я. Молиме те и за моя сина на моя първи брат, отец Захари. Господи, докосни се до сърцето му. Цялото село го познават като кротък и смирен човек, но сега има проблеми със здравето. Обърни сърцето му към
Теб, Господи, привлечи го и цели го и спаси душата му. Амин. Молиме те за брат Георги от Етрополе. Господи, има неква депресия, развържи го и дай мир в душата му. Амин. Молиме те за брат Светан, Господи, от Западен парк. Има проблем с лицевия нерв, не може да се храни нормално и цери го, възстанови лицевия нерв. Амин. Да бъде съвършено здрав, ето. Чухме и други хора са имали същите проблеми, и моята сестра имаше такъв проблем. И е възстанови се, забрави се този проблем за това. Те молим и за брат Светан. Излекувай лицевия нерв. Господи, помилвай го, молиме те за Тошко. Изцели го от операцията, съвършено изцеление, промяна и в живота на Снежана. Господи и всички други наши брати и сестри, които са ни помолили да се молиме, помилвай ни, благослови брат Панчо, благослови Господи Ясен, благослови всички Твои люди, опази ни от греха, от беззаконието, опази нашите роднини по плът. Благослови ги, помилвай ги, пази ги, Господи, и сега те молим и за България, опази ни от катастрофални наводнения. Амин. От катастрофални земетресения. Амин. Господи, помилвай ни, много хора сега са объркани от тия избори, но ние знаем от Словото Ти, Ти сваляш царе, Ти поставяш царе и нека бъде Твоята воля. И ти го правиш поради това, че народа иска цар, ето ви цар с Саул, когато беше случая. Ние те молиме, Господи, смири се за нашия народ и не допускай наказание, както наказваше Израел, когато се отклоняваше от пътя на вярата. Ето ние четахме за тия предупреждения на апостол Павел. Да не се отклоняваме, да не пренебрегнем това чудесно и велико спасение, но да се противим на греха и да бъдем твърди с твърдостта си да придобиеме душите си. Слава да бъде на името Ти! Пази ни по пътищата, Господи, от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, като пешеходци или водачи на превозни средства. Пази ни, Господи, от препъване, отпадане, от наранявания. Благодаря Ти преди малко, че Господ си препънах и може би ще да се удара много жестоко, но Ти ме защити и ме запази. Благодаря Ти, Господ. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, благослови сънят ни и почивката ни и опази ни и в съня от лукави, фалшиви, лъжливи, откровения, сънища и заблудителни внушения. Но ако Ти желаеш, Господи, да бъде за наше поучение, за поука, за предупреждение, говори на съни в нощно видение. Слава да бъде на името. Амин. Мир дай на страната ни и народа ни. Мир на Израел, Господи, на Твоя народ. Мир по църквите в България. Господи, нека се проповядва чистото и пълно Евангелие по църквата и в цялата ни страна и в цяла България. Благодариме Ти, славиме Ти, Те величаваме, Свята Тройца, и сега желаваме всички заедно да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, Твойто си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Един Бог Отец,
на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството ще има край. Духа Светаг, Господа, Животворящия, който от Отца изхожда, когато се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, ведна Сина, и апостолски църкви. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквата му на това място и в целия свят, от сега и до века. Амин. Амин. Ако има нещо, някой да има леко откровение. Започва с там за нето върши на Ръжко Кръсалко Бърло Бърло. Брат, ти каза нещо за тия... Велислава и Петър. Се кръсимира, каза. И друго е било. Дето... Началото на молитва започва там за нека и да се молиш и за какво ти имам това гърлото, да забрави да му запиши името. Защото виждам, все едно тук лекар и обаче тук стои така в сумрак, като светилника на евреите, това се боря, не го виждам ли съседа свещение, нищо не свети на него. Само да се мога да стои като виждам. За сестрят от Лески Ге, чуваме една дума, нечистота. Еми, трябва да и се каже на Красимира от Лешки. Има някаква нечистота. Тя е един котарахне куче. Не куче има. Това куче вътре е... Кой знае какво прави. Тя сигурно не може да излиза да го... То трябва да се излежда това куче. Навънка да излиза, да се... Сутрин, следовето, тя не може. Имаше някаква болонка ли, каква не, трябва да и се каже, тя ходи тая вяра на Томи, лева му ходи при него време. За Светла, само една ли Светла се спомена? Кой? За сестра Светла, Светла. Една с наива проблеми на пелето. Виждаме, че като... Абе, много шума. Дарайте на Павло сега, като се прапава. Много шума, шума, шума. Шума, шума, много приказки, много приказки. Това не е, Пачо. За него вършно вече, като се молим, не е това мисъл ми, не знам какво е това, ето тренч, не знам какво е. Тренч. Не знам какво е, дума тренч. Не е това мисъл, тренч, да не е имена фирма, не знам какво е. Тренч. Абе аз съм не чувал тази дума, не знам какво е, тая такава. Ето напиша слугата. Тренч.
Така, за внучето на сестра Цветанка, домашна църква. Ама как да стане, те не се разбира там. И да ти си цяла домашна църква. За Мариан с завяхващите рани, една лодка, вътре седи едно момченце и лодката се движи бързо по голям водоем. Домашна църква също има дома от тях. Това момченце, то е във вярата отскоро. Нали? Духовно иначе може да е дядо, ама да е момче във вярата. За брат Георги, който е депресия, четене на Библията. Повече четене, ако се обади от Петро, повече му каза, четеш повече Библията и така се оправи. Така за България. През много скърби ще премине. И накрая молитвата Отче наш, икона на Исус Христос.